Движението през Прелеза беше спряно днес за около 4 часа. Причината е извършването на ремонт на железния път. Точно в 10:30 работници поставиха знаците за отбиване на трафика по улица Черни връх. Бе, тя има някъде някой ден аз. Ама няма толкова. Значи ти ми ти... Ама да я вкарваш пилот. А? Трябва и... Казвай, върли там! Отдай, бе, върли, бе! Чакай, как да върля той там? Ремонтът продължи до към 14 часа, след което движението по улица Шипка беше възстановено.